Waves сформира един триъгълник, който е трендопотвърждащ геометричен модел. Тук вариантите са два. Единият е директно при излизането от пробива на триъгълника да тръгне във възходяща позиция, а другия вариант е да тръгне надолу и да бъде подкрепено от динамичната линия на подкрепа на тренда. Предполагам, че ще влезе в варианта да тръгне директно нагоре и нормални стойности около 260 000 сатоши според мен лесно ще бъдат реализирани. Голем движи се между нивата на разпределение на динамичните Support and Resistance, удобно за трейдване в областите между тези две нива. Образува трендопотвърждаващи фигури Cup and Handle или така известните купа с дръжка. Предполагам ще направи отскок от линията на сапорта и ще влезе отново в ценовия канал. PIVX достигна едни от най-ниските си нива след като потвърди модела 1, 2, 3, 4, 5 ABC. В момента има леко покачване, но обема липсва и според мен ще се движи по линията на подкрепа от тренда и може би нейното движение ще изглежда по този начин. Game, два идентично повтарящи се цикъла по разпределение на Фибоначи с пъмп и връщане в стойности около 0,5, след което последвано от нов пъмп, отново стойности от 0,5, което според мен ще продължи, ако начертаем и трендовата линия, ще продължи в един бичи тренд. DigiByte след силния пъмп и новините около нея стигна до зоната за добър вход около 0,618 по Fibonacci. Според мен след тази консолидация ще започне нов пъмп. Ще видим кога ще се случи и надяваме се да тръгне в благоприятна посока. Хората, които не притежават тази монета, могат да я закупят за един къс тренд с според мен добра печалба. NXT изгради една геометрична фигура, наречена Вимпел или Клин. Има положителна дивергенция на обема спрямо стойността и според мен ще излезе от този триъгълник с идеята на един възходящ тренд. Litecoin, ако прехвърли мъгъла на предишния дъмп към сегашното положение на самата монета, вариантите са два. Единият, ако пробие тази права, ще повиши цената си до около 0,02, а другия вариант е да слезе до линията на подкрепа, трендовата линия на подкрепа и отново от нея да отскочи. Ще я следим и в двата варианта, когато премине тази линия, ще видим какви ще бъдат нашите действия. Ethereum имаше проблем с блокчейна, дори нивата на подкрепа между 305 и 300 долара според мен е възможно да бъдат пробити, но за сега се държи добре. Тук варианти са два. Един, ако премине тази линия на подкрепа, следващото ниво на подкрепа е някъде около 250 долара като стойност, но според мен би трябвало да се върне към ценовия канал и неговия възходящ тренд. Последно, но не на последно място, биткоина продължава да се движи в този триъгълник, като отскача от нивата на support и resistance, образува head and shoulders или така наречената глава с рамене, което е трендообръщащ модел на неговия дъмп. Според мен ще продължи да се движи между 2800 долара, след което ще се върне до тази линия на подкрепа около 2700, след което ще направи опит да постигне най-високата си стойност около 3000-3200 долара. Анализите във видеото са направени с информативна цел и аз не нося отговорност за вашите загуби в следствие на следването им. За вашите печалби ще оставя биткоин адрес за стимулиране на по-нататъчните ми анализи. Може да се присъедините към нашата Facebook група CryptoCurrency.bg, както и срещу символична такса може да се присъедините към нашия платен чат, в който постоянно се правят анализи, коментират се криптовалути и се правят обучителни видеа и вебинари.
Под видеото ще оставя контакти за връзка с мен. Всеки носи отговорност за действията и бездействията си. Купувайте евтино и продавайте скъпо. Успех!